Хисаря съм, нямам транспорт. Ето. И съм решил да тръгна на стоп, за да видя дали българския народ ще ме вземе. И ето започва моят стоп. Излязох от Хисаря и сега чакам някоя количка да ме качи. Заседнал, брате, на тракийския комплекс Старосел. Нема никой, дай да видим какво ще стане по-добре. И ето с това колице, дето Румяна ме качи, май не искаше да се снима с мен, вече съм на отбивката за София. О, бейби! Ето ме и на магистралата. Дългия път продължава. И ето с Ивайло влизаме в София. Към колко часа? 4 без 15. Това е. На 7-я километър сме. Нашето пътуване приключи. Има стопачи, има и хубави хора, които могат да те вземат.